Здравейте и добре дошли! Хора, тук наистина съм развълнувана да ви представя този мощен инструмент, наречен МАТ ниво 1. Защото ако сте готови да отключите скритата сила в себе си и да окажете дълбоко въздействие върху вашето благосъстояние и живота на другите хора, тогава тази програма е подходяща за вас. Направихме това събитие гъвкаво, за да можете да инвестирате в себе си и в бъдещето си. Сега, поради часовите разлики, сега имате възможност да закупите събитието на живо или повторението на това събитие и след това да го завършите със собствено темпо. И все пак можете да посетите курса на живо за първо ниво по всяко време, което е подходящо за вас, и тази оферта никога няма да изтече. И дори ако закупите повторението, ще продължите да се възползвате от всички предимства и достъп до ресурсите на МАТ Ново 1, уебинари на живо, събития с въпроси и отговори, както и нашата страница във Facebook, нашата група за подкрепа в WhatsApp и нашите лечебни слапове. В МАТ първо ниво ще усвоите цялостен набор от умения и техники, които ще променят разбирането ви за връзката между ума и тялото, при която не е необходимо да познавате корена, причини или имате ясен спомен за миналото си и не е нужно да преживявате отново миналото, за да го преодолеете. Тази програма има за цел да ви даде възможност да се справите с първопричините за физическите, емоционални и умствени предизвикателства, което дава възможност за дълбоко изцеление и лична трансформация. Защото не забравяйте, ние сме инстинктивни същества и не само нашите емоции, мисли и модели играят роля. Един от аспектите, които много хора не разглеждат, е как инстинктивните ни реакции са вградени в паметта ни, мускулна памет, както и в комбинация с емоциите, защото това, което е свързано заедно, се възпламенява заедно. Така че има много голяма връзка между реакциите ни за оцеляване и причините, поради които всъщност не се излекуваме. Защото не забравяйте, че рептилоидният мозък също се е развил много отдавна, преди да се появят фронталният кортекс и хипокампусът. Така че има много нервна енергия, която проистича от това, че тялото постоянно е в състояние на борба или бягство и винаги иска да се увери, че сте в безопасност, че сте добре, защото това е основната задача на тялото. Всичко останало е само последващ ефект и симптоми, а също и бонуси и често, разбира се, ако има травма, тя е обратното преживяване. И така, сега какво се случва? Защо имаме цялата тази енергия, безпокойство и стрес, които често се предизвикват от стимулите на околната среда? Тялото вече не се регулира правилно. Емоциите засядат, инстинктивните реакции зациклят и така започваме да изграждаме модели и механизми за справяне с тялото, което не знае как да се саморегулира. Защото какво иска тялото? Както всяко друго нещо, то също иска комфорт, а именно да се чувства в безопасност и да се освободи от стреса. Но ако не разбираме причината, поради която се чувстваме стресирани, или защо не се лекуваме, или защо определени аспекти в тялото засядат когнитивно, а също и чрез паметта и емоционалното тяло. Какво трябва да направи тялото? То ще реагира с болка и дискомфорт. Ето какво ще научите в курса МАТ ниво 1. Ще разгледаме идентифицирането на емоционалните тригери. Ще откриете как всъщност да идентифицирате и да се освободите от емоционалните фактори, които може да ви задържат в различни области на живота ви. Вникнете в основните причини за физическите симптоми, а също и в емоционалните симптоми и как те са свързани с емоционалните модели и ги освободете. Ще научете също и картографиране на съзнанието и тялото. Ще разкриете тази сложна връзка между определени емоции, травматични събития, както и тяхното проявление в физическото тяло. Ще разработите уникална карта на тялото и ума, която ще ви помогне да се ориентирате в личното си лечебно пътуване. А ако решите да станете практикуващ МАТ, което не е задължително, можете да улесните и да помогнете на хората да преминат през това пътуване. Ще изучавате усъвършенствани техники. Научете мощни техники, които ще ви помогнат да се освободите от задържаните емоции, травма и стрес от тялото. Ще ви напътстваме стъпка по стъпка в процесите, които ще ви помогнат да се освободите от тези дълбоко вкоренени емоционални блокажи. И както казах по-рано, без да е необходимо да познаваме първопричините или да имаме спомени за това, което се е случило в действителност, защото повечето от нас не винаги помнят детството си, а често дори и скорошните си травматични събития, ще се научите също така как да активирате собствените лечебни способности на тялото си. То може да се излекува, просто е забравило. Просто е имало твърде много модели на травми, които са се натрупвали едина върху друга, и тялото вече не се саморегулира правилно. Така че тук ще получите дълбоко разбиране за енергийната динамика в тялото си и ще научите практически инструменти, които могат да ви помогнат да възстановите
равновесие и жизненост, както и да откриете как да работите със собственото си енергийно поле, за да подпомогнете изцелението и благополучието. Ще научите и как да активирате изцеление в чуждо тяло. И отново, разбира се, ако това е пътят, по който сте избрали да тръгнете, защото този курс е за самолечение и можете да го използвате и за подкрепа и помощ на други хора. Тук също ще научите много за практиките за самоовластяване. Ще придобиете набор от практики и инструменти, които да ви подкрепят в продължаващото ви пътуване към изцелението. Ще откриете житейски казуси. Потопете се в казуси от реалния живот, които ще илюстрират практическото приложение на техниките на МАТ първо ниво и станете свидетели на дълбоките промени и трансформации, които действително се случват. Възможно, когато тези техники се прилагат ефективно. Освен това, можете да разберете и учите МАТ на професионално ниво. За тези, които се интересуват от разширяване на своята практика, първо ниво на МАТ предлага солидна основа за практикуващите и ще придобиете умения и знания, за да улеснявате лечебните процеси при други хора и положително въздействие върху живота им. И хора, вие също ще получите достъп до повторението на курса в сайта за членство на МАТ. Ще получите достъп до групата за подкрепа в WhatsApp на МАТ ниво 1, където всички се свързваме и можете да разговаряте помежду си и да задавате въпроси. А ако искате да правите лечебни суапове, можете да го направите и имаме група във Facebook, провеждаме ежемесечни безплатни уебинари на живо с въпроси и отговори, за да ви подкрепим. Организираме и лечебни суапове, които са под наблюдение, за да ви помогнат да продължите пътуването си към изцелението. Хора, МАТ ниво 1 не е просто един курс. Той е преживяване, което променя живота ви и ви дава възможност да поемете управлението върху благосъстоянието си, да се освободите от миналото и да навлезете в бъдещето, което е изпълнено с жизненост, радост и цел. Независимо дали се лекувате професионално или на индивидуално ниво, или просто търсите личностно израстване, тази програма предоставя инструментите, напътствията и подкрепата, които са необходими, за да постигнете дълбока трансформация в живота си. И хора, ако превъртите надолу на тази страница, ще намерите и повече съдържание по отношение на това, което ще се обсъжда в курса МАТ ниво 1,